тези думи на Христос могат да бъдат много жестоки, ако ги приемаме буквално. Тоест, Той казва, че който обича син или дъщеря, или майка и баща, или съпруг и съпруга, повече от него не е достоен за него. Как можем да тълкуваме, като в нас естествено има порив, който Бог е вложил да обичаме децата си? Нещо повече, ние имаме инстинкт за децата, дори и животински инстинкт. Тоест, когато една майка е в ситуация да запази своето дете, тя не гледа на своят живот или опасност, или че пред нея има огън, или че е много тежък предмета, който трябва да дигне. Тя прави всичко, за да запази своето дете. Така и в семейството. Как може Христос да казва тези тежки думи? И наистина ли е така, ако ги разбираме буквално в Евангелието? Но Той говори за нас. Който не вземе кръста си и не ме последва, не е достоен за мене. Тоест, това означава да се отречени от самите себе си. И какво имаме в Евангелието? На много места Той говори по този начин, че Той трябва да е първото. И ако ние гледаме тази притча буквално, като че ли майките имат извинения да остават децата си, или жените си, мъжете си, или обратното, заради Неговото име. Но ако отидете в манастир и казвате, искам да стана монах, и игумена на манастира ви пита, имаш ли семейство, и ти кажеш да, но искам да го оставя, игумена ще ти каже, не можеш да го оставиш, върви се погрежи за своето семейство. И когато, да кажем, децата пораснат или жена ти е съгласна, тогава стани монах. Това не противоречи на думите на Христос в Евангелието. Има един персонаж от Стария Завет, който се нарича Авраам. Неговата жена се казвала Сара. Те нямали деца. Но Бог е обещал на Авраам, ако го последва, че ще го направи патриарх, баща на много народи. На народ, който Бог избира, и той ще бъде по-многоброен от звездите от небето и от морския пясък. Той казва на Авраам, напусни своето родно място и отиди в земята, която аз ще ти посоча. Тази земя, която той отива, той е чужденец, пришелец в тази земя. И нещо повече, той казва, от тебе ще произлезе род. Да, но годините минават. Сара е вече много възрастна, той вече е много възрастен, нямат деца. По-точно имат едно дете, който е Исмаил, но той е от наложница, т.е. от слугинята на Сара. Но Сара няма деца. И когато времето минава и той е близо 100 годишен, трима ангели, трима мъже казват на Сара и на Авраам, че тя ще роди дете. Сара се засмяла, защото вече не можела да има деца. И заради това, че се била засмяла, тези трима мъже и казват, че другата година, като дойдат, ще имат дете. И осъждат за този смях. И действително в старостта си тя зачева и Авраам вижда своето дете. Исак, който е чакан толкова много време. Това дете расте от хубаво по-хубаво. Авраам и Сара се радват. И в един момент Бог казва на Авраам, принеси ми го в жертва. Принеси го в жертва на планината Мория, защото Бог иска твоя син. Никаква логика. Толкова години са минали, толкова обещания са дали, а сега Бог иска детето, от което трябва да произлезе голям народ. И когато Авраам, убеден в и доверието в Бога, ето това е вярата, вярата е доверие, взима Исак и тръгват към хълма Мория. И тогава Исак попитал баща си, къде е жертвеното животно, което ще трябва да пренесем. Авраам отговаря, Бог ще се погрижи за жертвата си.
когато Исак разбира, че той ще бъде жертвата, това малко дете доброволно ляга на място, където да бъде пренесен. И когато Авраам замахва с ножа, ангел Господен спира ръката му и каза: видяхме любовта ти към Бога, Бог видя вярата ти, не дай да правиш нищо на Исак. И виждат овен, който се е заплел в тръните и него принася в жертва. Какво означава това и как кореспондира с думите на Христос? Даровете, които имаме, като семейство, като жена, като деца, като образование, като таланти, всичко е дар от Бога. Но когато то стане пречка между нас и Бога, между нашето общение с Бога, то става идол. И ние можем да започнем да служим на този идол и да загубим връзката си с Бога. Когато децата в едно семейство стават идоли и пречка за това, което Бог ни е дал нещо много повече, то тогава можем да загубим дори вечния живот. И когато Авраам е върнал на Бога своя син като жертва, Бог го е благословил от него да излязат много, много народи. Не само еврейски. И ние сме негови чада. И езичниците. Виждате вярата на Авраам. Пълно доверие в Бога. И как това кореспондира? Ако ние благодарим на Бога за този човек, който е до нас, за нашия съпруг и съпруга, Бог го благославя и ни го връща. Защото той е първопричината ние да имаме и жена си, и мъжа си, и децата си, и образованието си, и талантите си. Заради това Бог иска той да е център на нашия живот. Нека да обичаме жена си, нека да обичаме децата си, нека да обичаме това, което вършим, което Бог ни е дал като професия, но да поставим първо Него в центъра, а не да се гордеем с това, което имаме. Аз съм голям учител, аз съм много добър художник, музикант, нищо не ме интересува около мене. Или аз съм добър съпруг, защото изкарвам пари, значи всички в семейство трябва да ми се подчиняват и да се въртят около мене. Ето това е неправилното отношение към семейството, към децата. Ако децата се превърнат най-важното, ако мъжа и жената смятат, че най-важното са децата, ще бъдат разочаровани един ден от децата. Децата ще ги напуснат, както всички ние сме напуснали родителите си. Те няма да оправдаят доверието и надеждите им, болката, която е толкова много и толкова патологично. Има случаи, където майките постоянно казват на децата си, че всичко са направили за тях и децата не могат да се освободят от тези окови и не могат да изградят нито връзка в живота си, нито да напуснат семейството. И ние имаме такива случаи. 70-80 годишни родители, синовете и дъщерите им живеят с тях и нямат нищо, освен тях, фиксирани в своите родители. Ето това казва Христос. Да поставим правилния център, правилния приоритет в нашия живот. И вече като обичаме Него, като знаем, че Той е първоизточника на всичко, то любовта и към децата, и към майките, и бащите, мъже и жената идват на мястото си. Тоест, Той е първопричината. Той е първопричината ние да сме тук сега, да сме се родили. Той ни е дал живот. Заради това на Него да посветим този живот. Вижте в литургията колко пъти казваме, нека сами себе си, един, други и целият ни живот на Христа Бога да предадем, да отдадем. Сами себе си и другите до нас, да ги отдадем на Бога. А когато ги отдадем, Той ги благославя и ни ги връща. Той ги преумножава. Така, ако дадем нещо на Бога, таланта си, имота си или какво, Той е благословен и ни ги връща. Много повече. Така Йов е загубил всичко и накрая има още повече. Многострадалният Йов в Стария Завет, той е загубил, остана му е само жена му, която го е карала да се самоубие даже. И тези думи на Христос могат да звучат жестоко, ако се гледат формално, ако се гледат дълбочина, то
Те са правилният път и отношение, което трябва да имаме към всичко, което обичаме. И думите, нека да вземем кръста си и да ни последва, да ме последва, това означава, че да разпънем егото си, да сме център на нашия живот ние. Тоест, нашия живот е нашия ближен, нашия брат, казва свети Софроний, свети Антоний, велики цитирайки. Тоест, ние да дадем живота си за другите, само тогава можем да живеем пълноценно. А егоизма това е смърт. Да живееш само за себе си. Да си изпълнен със себе си, да нямаш място за другите. Когато Христос казва, вземай кръста си и ме последвай, това значи разпятие. А на кръста, когато те не разпънат, ти не можеш да слезеш от кръста. Можем само да умрем на кръста. От кръста не ни свалят ни само когато сме мъртви. Така че разпъването на егоизма заради любов към ближния, това, което имаме пример от самия Господ, трябва да се извърши в нашия живот. Разбира се, никой от нас не иска да умрем, както Той е умрял, да умре нашия егоизъм, да умрат нашите страсти, да разпънем нашето фалшиво его, което браним по всякакви начини и влизаме в конфликт с другите. Ето това, което Господ иска да ни каже, да поставим Него в центъра на нашия живот. Бог да ни благослови.